Здравейте! Днес се срещаме с вас като част от програмата Пулсът на успеха, проект, който заедно с Министерството на младежта и спорта и волейболен клуб Хебър реализираме. Заедно с Тодор Алексиев и аз, Александър Иванов, сме много щастливи, че имахме възможността да направим нещо много готино всъщност. Беше страхотно. Радвам се, че успяхме да докоснем толкова много деца. Направихме обиколка в 10 града, в които се срещнахме с стотици деца и за мен контакт с тях беше много зареждащ. Аз ще ви разкажа за моите 5 правила, които искам да ви предам, които аз съм се старал да спазвам по време на моята работа. Горе-долу и в съветите, които им давахме за успешни публични образ, те бяха 5. Първи и основния беше да бъдат искрени, да бъдат автентични. Да бъдат себе си. Да бъдат себе си. Казвахме им, че трябва да не спират да се развиват, да използват умело успешните социалните си мрежи. Но... Кажете неща, които могат да бъдат интересни за вашите последователи, да давайте им добрия пример. Казвахме им да се обграждат с правилните хора, да създават трайни взаимоотношения с тях. Приятно, че всеки път давам пример с ситуацията, в която сме изпаднали, но истината е, че когато си бил коректен с някого, няма нужда да се притесняваш какво ще се случи след това, защото ти си бил коректен с човека, бил си лоялен към него и когато изпаднеш в трудна ситуация, се вижда всъщност кои са ти приятели, на кой можеш да разчиташ, а последната една година ние наистина си преброихме хората, на които може да разчитаме. Където и да сме. Имаме още 10 такива човека, които са от Пловдив, където сме израснали. И до ден днешен ние поддържаме връзка и ако има някой нужда от нещо, винаги се подкрепяме. И това трябва да го изградите вие в години. И разбира се, и петия пример, който им давахме, да бъдат социално отговорни, защото това всъщност дава повече смисъл на всичките неща, които правиш. Дали ще работиш в сферата на волейбол, спорта или нещо друго, когато правиш нещо социално отговорно, чувството и възвръщаемостта, която има, е уникална. Истината, че сега ние, бидейки тук пред вас, е в някаква форма giving back. Защото в годините, защото ние ще отидем и в Пазарджик при нашите фенове, но истината е, че спорта е за феновете, спорта е за хората, спорта е за децата. И ние, когато сме имали възможността да работим благодарение на вас, благодарение на всички фенове на спорта и конкретно на волейбола, решихме, че е добре тук да дойдем, да дадем част от нашия опит към вас. Ако може да хванете една частичка от това, което ви кажем, ние ще сме щастливи. Нали? Така, да. Точно. Днес приключихме първото обучение в град Бургас. Започна нашето така импровизирано турне. Много готини специални млади хора. Много интересни неща споделиха. Истината е, че се очертава тези тип обучения да бъдат колкото полезни за младите хора, толкова полезни и за нас, защото обратната връзка, която получихме, беше много интересна. И се надявам в следващите градове да имаме също толкова мотивирани, готини млади хора, на които да споделим и нашия успех, да споделим и нашия опит и те да споделят тяхните виждания, защото със сигурност проектът е взаимен. Мотивацията за младите хора е много важна, особено в времената, в които живеем. Истината е, че те имат нужда от това да виждат добрия пример, да виждат успешните модели пред тях, защото по този начин най-лесно може да се учим от хубавите неща и разбира се от грешките на другите. Мотивацията в днешно време е много, много необходима на младите хора. Важно е да виждат успешните примери пред тях, от които те да взаимстват, разбира се, добри и полезни практики, защото генерално лидерството и пътят на успеха са изпълнени с много трудности и е важно младите хора да бъдат подготвени за тях. Ние от години вярваме, че да си спортист и много добър на игрището не е достатъчно и трябва да полагаш изключително сериозни и добре подготвени усилия извън игрището, така че се радвам, че има толкова много интереси и така запалваме интерес на младите хора. Да върнеш обратно към тези деца и да им покажеш по какъв път си минал ти и че не е толкова трудно
ако имаш тази отдаденост, това постоянство, можеш да стигнеш върхове и за мен беше страхотно изживяване. Стори ми се много интересно и много добра инициатива за младите спортисти, които искат да се развиват. И беше много интересно да ни разкаже Тодор Алексиев за преживяванията му, трудностите му, загубите, победите и всичко, което е преживял, за да стигне до този момент. И тази рутина, която се добива, за мен е изключително важна и на времето не сме имали хора, които да ни го обяснат, че режима, че правилното хранене, че неходенето по дискотеки е било важно. Но последните години, след чужбина, това беше закон за мене, аз не ходих никъде. В Смолян не знам дали имаше волейболни деца. Нямаше, там бяха много интересна група, защото самия начин, по който те управляваха младежкия си сектор, там беше много интересен. Да. Самото пространство, което бяха създали тези младежи, там беше много готино. Първо, разбирам, че повечето от вас идват тук и посещават това пространство много често, така че да ви благодаря аз, че сме тук, във вашето място. И всъщност за тебе, може би е било по-скоро ново, но аз, който имам бекграунд в младежките дейности, на мен ми беше много познато и много мило да се върна в нещо такова, защото откакто се занимавам с волейбол, аз така малко сложих на задна страница така нещата, които правих в младежкия сектор и ми беше много мило да отида. Днес беше много ползотворно и съм много радостен, че можахме наистина от първо лице да се срещнем с хора от бранша, от които можеш да научим много неща, които няма кой да ни ги каже никъде. И беше ми най-интересно, разбира се, съветите, които давах, които смятам още от утре да почна да прилагам, но това колко бяха открити и искрени, наистина говорихме като приятели с лекторите и така наистина много по-ползотворна самата кампания. И мотивираме това на първо място в една общ мисъл, че всеки ден е едно ново начало и от нас зависи как ще живеем този ден и как ще работим в дълга перспектива за нашето бъдеще. Много ви благодаря, че дойдохте. Научихме много нови неща. Направихме се снимки с известна личност и сме много благодарни като цяло. В личния живот ме мотивира развитието. Това да има разлика в определени качества мои, като цяло да се развивам, да научавам нови неща, нови умения. Мен много интересно ми беше в Добрич, защото там въпросите, които задаваха основно към теб, бяха много дълбоки. И освен, че имаше много волейболни деца там, имаше адски много въпроси житейски към теб, което на мен ми направи много добро впечатление. И трябва да има въпроси от ваша страна и ние така ще разбереме кои деца искат да станат сериозни спортисти, нали? Както пак ще се повторя, лидерството и отдадеността са нещата и постоянството, разбира се, които ни дават сила да продължаваме и да достигаме до успехите, които искаме. Надявам се вие да сте отдадени и да сте постоянни в това, което правите, защото без това нещо няма да стигнете целите, които вие сте си поставили лично, които в случая са най-важните неща. Един човек трябва да има цели, да ги гони и с упорит труд и с постоянство и отдаденост показваш на своите колеги, че ти искаш да си лидер, искаш да си постигнеш успехите и така всички твои връстници ще ти следват в това, което правиш. Това за мен е най-важно. Да покажем на хората, че ние сме тук и че искаме да се развиваме. Ами, повечето деца, които са в Добрич, те не са от Добрич. Нали така? Те са от окръга, идват на общежитие и тако, и те искат да разберат как да се внедрят в това общество, в което влизат. И за това идват тези по-лични въпроси. Въпроси имаше и за самотата, която съм прекарвал в чужбина. И това е едно добро начало тези деца да имат такива въпроси. Защото, знаеш, днешната младеж, много трудно достигаме до нея.
ако не е през социални мрежи. Здравейте, в момента сме в Добрич, поредното обучение тече. В момента младежи тук от Добрич имат ролева игра, която трябва да разиграят. Ние смятам, че им е интересно и след малко предстои да разбереме ползите, които те са извлекли от играта. Днес обучението ми се стори доста добре подредено и доста добре измислено и на мен лично ми хареса. И научих доста полезни неща, но най-важното според мен беше факта, че много от моите въпроси всъщност бяха отговорени. И всъщност получих отговор на въпроси, които аз имам от както тренирам волейбол от вече 2 години, 3. Тръгвам си с извода, че дори да съм така по-нисък от моите връстници, да не съм толкова създаден за волейбол, аз все пак чрез работа имам шанс да се представя добре. И ние благодарим за възможността да сме част от този проект. Доста ни хареса, разбрахме много интересни неща. На нас лично Тодор Алексиев е един от любимите български волейболисти и за нас беше чест да може да го питаме нещо, което искаме да разберем за него. Колко свободно говори с нас, че ни приема като някакви външни хора, а по-скоро като по-близки, че може да се изразява толкова свободно. Не го е срам, не крие каквито и да е неща, дори за по-трудните моменти в кариерата и за скандалите в националния отбор, например. Още нещо, което на мен ми направи впечатление, беше, че много от децата се притесняваха дали те могат да успеят, съмнявайки се в това дали имат талант. Защото те, когато ти задаваха въпроси и ти давайки отговори, те изпитваха някаква доза съмнение в това, че на тях не може да им се случи, защото се притесняват, че те не са Тодор Алексиев. И за това може би беше добър пример, който давахме с експеримента на Полгар, който се опитва, нали, така да докаже, че таланта е не толкова важен за сметка на работата, която трябва да вършиш. И може би беше интересно и за тях така да го чуят. Много беше интересно. Моите думи винаги като започваме, че винаги труда е по-важен от таланта. Да. Без талант не може. Трябва да имаш талант за тази игра. Но ти можеш да имаш талант в различни аспекти на играта. Не е нужно да си добър във всичко. Може то не е само за волейбол, на практика и в живота е така, да. Нали, но ти като имаш талант в един от фундаменталните елементи на играта, почваш да развиваш него. Имаш посрещане, ставаш либеро. Имаш нападение, ставаш диагонал. Така че без тази работа, която те трябва да се посветят на нея и да я изпълнят в годините, защото без работа, пак аз ти казвам, колкото и талант да съм имал, ако не беше баща ми, който да ме натиска да ходя в залата в събота и неделя, защото на времето събота и неделя, и то и така и сега, между другото, няма тренировки, общежития се затварят и децата и да искат да тренират, не могат да тренират. Тренират само децата от града, където са. И то не винаги. Ако не беше моя родител да ме натиска всяка събота и неделя, ние да сме в залата, да правиме някакви неща, да се усъвършенствам, да научавам много елементи от играта, съм научил от него, защото той е бил разпрител и има съвсем различен поглед към играта, за разлика от моя поглед, който е към нападателския пост. Може би нямаше да е това което съм в момента. Затова, че ние им казахме на тези деца, обградете се с правилните съветници. Така беше, да. Защото във всеки един момент на тази крехка възраст, която са те, повечето бяха на 15-16 години, те не могат да вземат решението сами. И ако имат едни лоши съветници, нещата няма да се случат. И се радвам пак също за това нещо, че ние успяхме да им го предадеме това нещо на тези деца.
Днеска мина много добре среща. Радвам се, че вие дойдохте тук при нас. Получих много съвети как да се подобря в самия спорт и се радвам да дойдете пак отново. Ами супер, много е хубаво, че имаме възможност да се срещаме с такива хора. Тодор Алексиев е много позитивен човек, много е постигнал и много има какво да се научи от него. Ами ето такива хора ме мотивират, защото лично аз искам да се развивам и да се превръщам точно в такъв човек и личностно и професионално. Направи впечатление за това, че те говориха не за обучението за волейболната техника, това беше много разчупено. Всъщност беше това, което никой от тук не очакваше да чуе и съвети, които всеки ще използва според мен. Беше много интересно, понеже и двамата ни дадоха добри съвети, насочиха ни. Също и разказаха много интересни неща, особено Тодор, който разказа за кариерата си, също как е започнал, което ни вдъхна повече целеустременост и с това ние ще може да продължим да се трудим към по-високи цели. Този семинар, мога да кажа, беше много полезен, много знания научим от него за професионалния спорт, за живота, как да се изградим като личност. Господин Алексиев ни даде много ценни съвети за нас спортистите, за живота също и като цяло мога да кажа, че това беше много хубаво събитие и съм благодарен, че бях част от това нещо. Здравейте, направи впечатление, че хората са много приятни тук, с всички имаше много разговор и всичко беше много хубаво, обстановката беше много приятна и спокойна и беше много хубаво. Ами това действа много добре на младежта на България, мотивиращо и получават много знания напред за реализацията им, каквато си изберат. При положение, че има хора с толкова много опит тук, например като Тодор Алексиев и Александър Иванов, просто това ме подтикна към това да дойда. Знаеш, че сме хора, които би им било интересно да минат по едва не да видят техния професионален път. Когато им обясняваш и за лидерство, и за уменията, и за трудолюбието, и за всички тези неща, които са ти помогнали да бъдеш такъв какъвто си и успешен, после им говорихме много за създаването на успешен публичен образ и тия примери, които им се даваха, защото в днешно време, дали си спортист, дали не си, публичният образ е нещо много, много ключово и ние сме го изпитвали на нашия Определено, защото ти знаеш, че моят публичен образ беше несъществуващ. По принцип те знаеха само това, което се пише в медиите, нали? Тодор Алексиев игра добре и това беше. Нали, Той цялата сфера на спорта се смени. Абсолютно и всичко зависи от как го представяш на хората. Мотивираме играта, отборната. Не мисля, че самостоятелният спорт е нещо, което ми харесва и като цяло да играя с приятелите, това ме мотивира. Мен ми направи впечатление друго. Контраста от това как едни деца бяха много силни в задаването на въпроси и вземането на позиция в общите теми, а други деца бяха много силни в работата по групи. Там се отличаваха, когато се съберяха на по-малък екип. Третите, които бяха така наречените тихи лидери, които организираха тежката работа в игрите, които създавахме и след това даваха на някой, който е с по-добри комуникационни умения да я изяви, така че за мен това ми допадна, че различните деца се изявяваха в различни моменти по различен начин и успяхме така под някаква форма от всяко да извлечем силните качества, да си ги усетят и те. На мен лично много деца ми направиха впечатление, но повечето бяха пак на индивидуални разговори, а не пред хората, които бяха там и виждат проблемите в българския спорт, тези деца. Което за мен беше много, много интересно. Нещо, с което може би програмата, нашия проект малко беше по-различен, е, че ние когато посещавахме тези места, когато говорихме с децата, след това им давахме им наръчник, който под някаква форма, защото нали, някой запомнил нещо, не запомнил, записал, не записал, нали, останало му нещо, но с този наръчник ние някакси така подпечатвахме нещата, които сме им казали и това беше много готино. Да, за мен страна, да, между другото, много е хубаво това нещо, защото повечето от децата ще го прочетат.
Защото им беше интересно по време на... Било им интересно по време на това, което сме правили ние, и след това ще иска да си препомнят някакви неща и е радостно, че има такива неща, които да им остават, а не да мине презентацията и да забравим, че сме участвали в нея или да забравим какво се е говорил. Беше ми интересно това, че научихме нови неща за преживяванията на Тодор Алексиев и видяхме една друга страна, освен победите. Видяхме, че е имало много трудности да стигне до там. Беше на Световна лига 2012 година, след всичките проблеми, които имахме в националния отбор с смяната на треньори, скандали, хора се отказаха от националния отбор. Тогава беше много тежко. И на финалите на Световна лига, получавайки 2 индивидуални награди, завършвайки 4-ти, за мен това не беше окей. Не беше окей, защото аз предпочитам дори да не взема индивидуална награда, ние да се бяхме качили на подиума и тези всичките 15 000 души, които бяха в залата, да видят целият отбор, как получава своите медали от състезание, на което ние нямаме отличие. Щеше да е много по-удовлетворяващо за мен. Нямаше сценарий, а всичко беше това, което мисли и че не беше планирано и всичко вървеше спокойно. Как си успял? Дали съм имал съмнение? Дали съм имал мисли да се отказвам от волейбола, която е била само един път. В деня, в който се отказах, така че... Моята рецепта за успеха и в частност част от нашия проект Пулсът на успеха е една основна и тя е създаването на трайни взаимоотношения. Много си говорим за работа, за различни неща, които трябва да спазваме в ежедневието си, за да успяваме, но за мен е създаването на трайни взаимоотношения, да бъдеш искрен, откровен и прям с хората е основата на това първо да създаваш доверие и наистина и второ да успяваш в дългосрочен план, защото успехът не е спринт, успехът е маратон за мен и за това трайните взаимоотношения добри с хората са пътят към успеха, който аз възприемам. Моята рецепта, пак ще го кажа, постоянност и отдаденост. Нищо повече. Работната етика, тя се изгражда, ако имаш постоянство и отдаденост. Защото ти, ако си постоянен, ти всеки ден ще си в залата и ще работиш върху това, което искаш да развиеш. За мен това са най-важните неща. Искрено се надявам да сме докоснали децата по начина, по който искахме и тези деца да са взели цялото това нещо, което ние искаме да им предадеме и да го използват за живота, защото това е най-важното за мен. Едно да са взели, пак ще е полезно. Не е малко. Едно от всичките те неща, които сме им оставили, те да го използват по максималния възможен начин, пак ще е супер. Те са следващите лидери на това общество, в крайна сметка. Активни деца, които отделяха основно уикендите си, за да дойдат да научат нещо полезно. Да, и това беше много важно. На моите връстници бих казал никога да не се отказват, всеки ден да следват своите цели, своите мечти, понеже вярно е, че за да вземеш, първо трябва да дадеш, но с труд и постоянство няма нещо, което да не може да се постигне, а и така човек ще чувства много по-удовлетворен от себе си. Това е, може би, най-важното нещо в живота, понеже не се ли възползваме от възможностите, те се заминават и нямаме след това друг шанс. Те ще само губим. Аз дойдох в Бургас на 15 годишна възраст, от по-малък град. Ме взеха тук и искам да се развивам и знаех, че това ще бъде много добра възможност да се подпомогна за бъдещето. Не трябва да спирам да се развивам, че винаги трябва да имам един подход и то постоянен, който да не е с високи амплитуди и винаги да поддържам едно ниво, което ще ми подейства положително за напред. Трябва да има постоянство и че не трябва да се предавам, когато има спънки. Просто гледам напред. Няма нещо, което да ме демотивира. Това е моята лична мотивация, пътят
към успеха, самият път. Мотивираме семейството, мотивираме целите и това да сбъдна мечтите си. Мен лично ме мотивира това, че по принцип аз съм много целеустремен човек и трябва всичко се постига с труд и ако не продължа да се трудя, знам, че няма да получа по-високи цели. Изключително много ме мотивира. Разбрах, че не е нужно да буташ нещата, да пресилваш всичко, защото всичко идва с постоянство, постепенно и не е нужно да се препираш, да се натягаш. Всичко идва с постоянството и с мотивацията. Труд и пак труд. Нямаш треньор, който вярва в теб, нямаш нищо. Моята специална е постоянство, защото аз специално влизам половин час ако мога в залата и започвам да правя упражнения, които ще са ми полезни. Рецептата за успеха е постоянство и дисциплина. Аз до ден днешен съм дисциплиниран във всичко, което правя. Има едно изказване от един филм, го знам и го ползвам още от както се помня. Като си на време, си закъснял. Като си подранил, си на време. Нас като цяло с волейболен спортен клуб Олимпиец ни мотивират не само треньорите, но и цялата общност, която ние създадохме тук в Плевен, защото волейболът главно, според мен, се развива от нас и се справяме доста добре в него. Имаме хора, които се грижат на нас да ни е комфортно и като цяло ние станахме хора покрай спорта и сме много благодарни. Но опитваме се да не го забравяме по никакъв начин. На нашия президент Стефка Великова най-важното мото на клуба беше първо да сме хора, след това да сме всичко останало. Всички хора, които ни помогнаха за проекта в различните градове, искам да им благодаря лично и искрено, че радвам се, че те подкрепиха нашата инициатива. Благодарим и на Министерството, че застана за един малко по-различен проект като нашия, защото смятаме, че имаме какво да дадем. Абсолютно и се надявам да има повече такива проекти.